пътенце на коленце. Не се разхожда вече надалече, защото в гората го болят краката. Свиркообувалка е гадина малка, свири на 3 били. Прилеп си игра, иска да играе, за друго не хае, гледа всички като малки парички. Сладолет с пелене ходи с бебешки дращи и по дупето си дращи. Кула щанги, вдига щанги и не спира, но много се газира. Мравкочушка с прашка, с червена опашка, малко е люта и ще ти бие шута. Зърненце с кюфтенце, на зърнена диета, но зърва само кюфтета. Кутия с ракия, по принцип не пия ракия, но само се бия. Прасенце, диненце е добро и хубаво мезенце. Пилечипс, Орлипс е марката на този чипс. Пат, пръско, мръв, пиле, зърне, саладо, савир, кути, прилеп. Я си зеленчука и да не ти пука.